По-малко стрес, повече време за теб и любимите ти хора. Thermomix е уредът на бъдещето. Един съд, чист плод и програма за предварително почистване. Меню за всички, от бързи рецепти до специални поводи. Cookido помага да планираш и да пазаруваш по-лесно. Ще видиш наживо как Thermomix превръща сложни рецепти в лесни стъпки и как вградената везна гарантира точност при всяко приготвяне. Големият 10-инчов Multi-Touch дисплей предлага интуитивно готвене стъпка по стъпка и лесен достъп до всички функции. Дисплеят е на български. Ясен интерфейс и четливи, разбираеми менюта. Guided Cooking. Интерактивни, водени инструкции директно на екрана. Персонализирани настройки. Запазваш любими рецепти и предпочитания. TM7 разполага с просторна купа и многослойна варома за готвене на няколко етажа. Купа 2,2 литра, подходяща за семейни порции и ежедневни менюта. Варома 6,8 литра, пара на 2 нива за едновременно готвене на няколко ястия. Издръжливост и качествени материали. Подвижни части, проектирани за редовна употреба и лесна поддръжка. Вградената интелигентна везна на Thermomix гарантира точни количества и повторяеми резултати при всяка рецепта. Измерване до 3000 грама, претегля директно в купата за по-малко мерителни съдове. Висока прецизност, точни количества за повторяеми резултати при всяка рецепта. Автоматично сумиране, добавя съставки без нужда от отделни купи и пресмятания. Мощният и тих мотор с интелигентен контрол осигурява гладки резултати при всички режими. Диапазон на скоростите, плавно от бавно разбъркване до висока скорост за смилане. Интелигентен контрол адаптира оборотите спрямо натоварването за постоянни резултати. Тих режим. Дискретна работа при повечето режими за запълен комфорт. Официалните аксесуари и локалната поддръжка гарантират пълноценното използване на Thermomix. Аксесуарите, които идват с уреда, са варома, кошница, бъркалка, шпатула и други допълнения. Лесно почистване. Повечето подвижни части са съвместими с съдомиална за бърза поддръжка. Гаранция и сервиз. Стандартна гаранция и обслужване през партньорските канали. Ако искаш да станеш част от бъдещето на смарт уредите или просто си любопитен как един уред заменя буквално над 10 от твоите стандартни, цъкни линка и посети сайта ни. Има специален подарък за всеки посетител. Влез и заяви безплатна демонстрация на живо при теб или онлайн.